Ето ни обратно в студиото на Добротро с БНТ 2 и благодарение на моя следващ гост. Той е коренно различно, много красота, изящество, изтънченост и вълшебство. Внесе последната колекция зимни сватбени рокли на дизайнера Христо Чучев. Една колекция, която той самият е нарекал вълшебство. Христо, здравей! Благодаря ти, че си е тук. Благодаря ти, че си направи труда да донесеш в студиото ни толкова много и прекрасни рокли от твоята последна колекция. Тя само веднъж е виждала бял свят на подиум, да, нали така? Да, само веднъж. Благодаря ти. Нека за секунди да те представя. Христо Чучев е роден, живее и работи в градът, който някои нашегали наистина наричат меката на булчинските рокли в България, Асеновград. Работи активно в сферата на модния дизайн през последните 10 години. Създава основно официални и сватбени облекла и залага изключително много на ръчната работа. За него създаването на красиви рокли е не просто работа, а страст, която идва от сърцето. Когато покрай него няма булки, обича да пътува и да преоткрива различни точки от света. Много благодаря и на Юлия Юревич, Мис България 2007, един от най-класните наши модели с успехи както по родните подиуми, така и зад граница. Тя също е наш гост, ще ни помогне да видим и да усетим по-ярко красотата на тези наистина прекрасни облекла. Здравейте още веднъж, благодаря ви, че сте тук. Здравей. Христо, ти и сватбените рокли, това любов от пръв поглед ли беше или процеса на влюбване и ухажване продължи по-дълго време? Как се случи всичко? Може би, да, любов от пръв поглед. Любов от пръв поглед. Влюби се и... Влюбих се и започнах да работя и да творя. И така вече 10 години. Да. Спомняш ли си началото? Какво беше началото за теб? Началото беше плахо, трудно, като всяко начало. Връщайки се назад във времето, поглеждайки първите неща, които си направил, как ти се струват те? Е, има неща, които все още ми харесват. Все още ти харесват. С какво тръгна да експериментираш първите си опити? Кое те провокираше тогава и кое те провокира сега? В началото първите опити бяха експериментите повече с материите. Самата материя, как стои, как се получава, какъв ефект може да се получи от нея. Като с времето вече се ориентирах, може би, към по-естествените, нежните материи, към дантелите. Асеновград, не случайно казах, меката на булчинските рокли, на официалните облекла. Има ли значение това, че си роден, живееш и си бил обкръжен от всичко да, това? Да. И има ли въобще някой в рода ти, от близките ти, от семейството ти, който се е занимавал с това и ти просто продължаваш традицията? Не. Аз основно сам се занимавам. Наистина, това е меката на булчинските рокли, може да се каже, в България и на Балканския полуостров. Когато конкуренцията е толкова голяма, това сериозна провокация ли? Работи се по-лесно. По-лесно се работи. Човек има стимул. Стимулира се да работи, което му дава предпоставка за по-добри успехи. Така, сега извадила съм си един цитат. Ти казваш следното. Хубавата рокля не е само комбинация от качествени платове, оригинални идеи и перфектна кройка. Това е нежност, внимание и любов. Хубавата рокля е като жената, изисква специално отношение. Какво е твоето специално отношение към специалните рокли за специални жени? За мен всяка рокля е специална, както всяка жена е специална. Това е много важен момент в живота, в който всяка жена трябва да обърне специално внимание. А ние, дизайнерите, трябва да се нагласим спрямо нейните желания и да предложим най-доброто, което е за нея. Наистина, роклята се прави не само с добра работа, добри кройки, думата. Иска чувство, иска любов. Не, иска чувство, иска любов, особено когато става дума за булчинска рокля, където любовта е водещо нещо в това, което се случва. Това е най-важният момент в живота на всяка жена. Сватба през зимата, всъщност това е твоята провокация. Сватба през зимата, защо пък не отговаряш ти? Твърдиш, че през зимната сватба на рокля има своето неповторимо очарование и може да бъде много по-изискана и много по-богата, отколкото сватбената рокля през лятото. Защо го казваш? Какво имаш предвид? Всяка рокля е хубава, но за зимната рокля. Също очарование може да го има и в зимната рокля. Зимните рокли са малко по-тежки, стоят по-изтънчени, с тези затворени диколтета, по-семпли, с дългите хубави красиви ръкави, дали под втален ръкав или разкорените ръкави. Това създава налека ефирна рокля, но също време пишност. Добре, Юлия Юревич, нашият модел в студиото е с една от твоите зимни и сватбени рокли. Аз предлагам да видим цялата прелест на този тоалет. Малко музика.
Една перфектна булчинска рокля върху тялото на една наистина перфектна жена. Безкрайно много ти отива, Юлия, тази рокля. Един ден, като решиш да минеш под венчилото, може би това е един от моделите, които наистина много ти отиват. Благодаря ти. Знам, че ти трябва да се подготвиш за следващата визия, за следващата булчинска рокля, така че заповядай. А нашият разговор с Христо продължава. Между другото, едно от местата, на които всъщност тази колекция вълшебство беше показана, беше по време на седмицата на модата, Софийската седмица на модата. Един от най-големите модни форуми в страната за този момент. Какво беше усещането да видиш една колекция правена месеци наред в ателието на подиум? Вълшебство. Вълшебство. Това е най-точната дума. Много си лаконичен. Може би чувството... Да, това е някаква голяма емоция. Получаваш удовлетворение на това, което си творил, към което си се старал. Виждаш резултата. Получен, на лице, на подиум. Подчертан беше силуетът на тази булчинска рокля. Доколкото знам, това е едно от нещата, които те привлича. Перфектните извивки на дамското тяло, очертаване на силуета. Към мен лъжа паметта, едно от предишните твои колекции се казваше точно така, силуети. Силует. Така ли беше? Предишната колекция се казваше силует. Така? Което бих акцентирал основно на очертаване на женската фигура, красотите на женската фигура. Добре, предлагам ти сега да се насочим там към онзи щендер, където си донесъл още няколко от булчинските рокли, които са включени в колекцията Вълшебство. Ще ми се да разкажем малко повече неща за това, което си имал предвид. Ей така, ела да се обърнем, да ни виждат хубаво нашите камери. Ей тук заповядай. Да. Благодаря ти. Какво имаме тук и с какво тази зимна булка се отличава, да речем, от една лятна булка? Кои са материите? Това да разкажем първо. Плътността на роклите е малко по-голяма. Така. Добавени са ръкави, така, което вече за зимата е много добрия, много добрия вариант. Като при тази рокля съм оставил да бъде с отворено деколте и с отворен V-образен гръб. Ето, показваме и V-образния гръб, който дава допълнително изящност. Дори зимно време, да, може да си позволи също такова нещо. Също такова. Дантелата е една от материите, които ти много тачиш, така да се каже. Има го във всяка твоя дреха, почти особено булчинските. Какви са дантелите, залагам които... Залагам основно на дантелите, на работа с дантели. Принципно използвам качествени добри дантели. Като започнат от френските дантели, френски курдоне дантели... Какво значи между другото курдоне дантели? Аз не знам... Дантелата, която има по нея кордонче. Това, което очертава контура на самото фигура. А ето това. Тази, която има тази нишка специфична, тази се нарича кордоне дантела. Тя подчертава, изпъква самия детайл, самата фигура на дантелата. Прави материята леко релефна, така да се каже. Асиметрични или симетрични трябва да бъдат според теб булчинските туалети? Последно време залагам повече на симетрията. Защо така? Харесва ми много. Харесва ти. Има ли съвършенство в симетрията? Получава се. Получава се. Искам само да покажа тук, че едно от нещата, на които залагаш, всъщност е играта на прозрачно и на скрито. Тази вечна игра, която някак си води сексапила след себе си. Така ли е? Да, наистина е така. В тази рокля съм заложил на прозрачните ръкави, които лягат много добре по фигурата, като тялото леко прозира. Добре, нека сега да погледнем и следващата булчинска рокля, която е тук. Тук каква дантела? Тази вече, поне аз като специалист станах, тази не е кордоне дантела, не, нали това така? Това не е, това е лазерно рязана дантела. Лазерно рязана. Да. Новите технологии, да, в старите булчински рокли. Да. Това е нов вид дантели, които се налагат на пазара в последно време. Така? Тук има пълна симетрия. Пълна симетрия навсякъде. Да. Това, което ми прави впечатление, не знам, това е специална нишка или тези миниатюрни камъчета, които са втъкани в това нишката. Това самата нишка е втъкана много финна паета. Много фини паети. Много самия конец е такъв, това искаш да кажеш. Освен конец има добавена лека, има малко паета. На места има добавени паети, които са пришити към дантелата. Това се дава един много нежен блясък. Проблясък. Добре, сега веднага показвам и следващата рокля. Тази може да закачиш. Аз да извадя и следващата. Коренно различна и също много интересна, поне според мен. Да разкажем какво имаме тук. Тази рокля, за разлика от останалите, мога да кажа следното като усещане. В горната част е леко тежка, а в долната е изключително нежна, ефирна, все едно въздушна. Да, това наистина е така. Горната част е използвана специален плат, който е целия с паети. Така. Това е тази тежест на самата рокля. А долната част съм използвал френски тюл, който е много разкорен и ръчно нашит с перли и с паети.
да покажем и гърба. Той в случая е, с затворен, гръб с тези копчета, сатенирани декоративни копчета. Да кажа на дамите, които се притесняват, че трябва да закопчават много копчета, всъщност това е просто един прекрасен ефект. Защото самата рокля е много лесна и тя е с цип, само показваме за кратко. И всъщност много лесно се облича и съблича и няма да ви изтурмози. Добре. Ела сега, аз виждам, че Юлия Юревич, нашият модел, перфектна отново. Заповядай, Юлия, да й направи място, за да може да покаже и следващата сватбена рокля, която вече успяла да облече. Музика! You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left. Отново самото съвършенство се разходи в студиото на Добротро с БНТ 2. Христо, заповяда, Юлия, ела при нас, защото това според мен е една от най-шармантните, така поне в моите очи, рокли, ела тук между нас, в тази колекция. Тук като че ли има всичко, Христо, да кажем какво имаме. Тук са използвани 4 вида дантели. Така, как познах, без да съм експерт. Да, наистина. Като започнем от френската и съм добавил вече тези новите, които са израелски и ливански дантели. Израелски. Това, което ми направи впечатление, са тези релефи, които са създадени благодарение на това и дантела, която е инкрустирана върху тюла, така ли? Да, значи върху дантела монтирам друга дантела. Така, това ли са 3D ефектите с дантела, за които се говори в... 3D ефектите са вече когато към самата дантела се добавят допълнително цветя, листа, допълнителни елементи, да се получи наистина 3D ефекта. Как може в една дреха, наистина много добре си го направи, в една дреха да има толкова много неща, на пръв поглед човек ще си каже, че се получи претрупано, че си на ръба на кича, но всъщност всичко е много премерено, много точно. Идеята е експеримента. Идеята е експеримента, не се страхуваш да експериментираш. Не се страхувам да експериментирам. Това, което искам да кажа на нашите зрители, че всъщност това са поредица от колко 12 или 15 булчински рокли и всяка една от тях носи конкретно име на жена, нали така? Да. Коя е тази? И всичките тези имена започват с буквата Д. Джулия, Дебора, Дона, Дебора, Даяна, Дафна и така нататък. Защо реши да направиш това? От самото начало колекциите реших да ги... Всяка колекция да си носи име и също всяка рокля да има име на жена. Така. Защото роклите са за жените. Роклите. Всяка рокля трябва да си носи името. Искаш да кажеш, че всяка рокля е идентична и всяка рокля е толкова уникална и неповторима сама по себе си, че тя заслужава да бъде кръстена. Случайни ли са имената, започващи с буквата Д? Не. Имената с буквата Д не са случайни. Още от самата, от предната колекция, която ми започваше с буквата И. Така. И там се мотивирах от една много специална за мен жена. Която е започвала, чието име е започвало с буквата И. Да. Една специална жена те провокира да създаваш наистина толкова хубави туалети, все за жени. Да, наистина, тя е моя двигател. Твоя двигател. Така, наистина ти пожелавам да имаш все повече и повече двигатели. Във втората част на нашето предаване ние ще погледнем към твоите официални рокли. Те не случайно стоят там. Сега обаче оставаме на модна вълна и в следващите минути на това предаване. Зима е сезонът, в който често залагаме на красиви, меки, топли и любими вълнени пуловери. Ще ви изненадам ли обаче, ако ви кажа, че от вълна можем да правим не само топли дрехи, шапки, шалове и ръкавици, от вълна можем да направим и страхотни бижута. При това тези бижута са актуални не само през зимата. С една малка работилничка за вълнени красоти ни запознава нашият репортер Симона Крушкина. Добре дошли в света на вълната. В дома на Диана Георгиева ни посрещат невероятни шедьоври, направени с много труд и любов.
а техниката на пластенето, която тя ни споделя, е много любопитна. Вълната отблизо не може да се дръпне. Затова се хваща по-далече и когато правим цветя, по-финни работи, хващаме и откъсваме възможно най-тънкото. Значи ето това нещо го полагаме. След като сме положили ръкан, сега е хубаво на кръст. А сега въображението влиза в действие. Имате пълна свобода да комбинирате цветове и детайли. Може директно да започнете да работите, но съветвам за начинаещи е хубаво да се вземе. Има такива и по-тънки мрежички, аз това е един вид пераде, което съм ползвала за нещо друго и ми е останало парче и си го сгъвам на 4, така да е възможно най-плътно. Покривам филцата отгоре. И това е от същата сапунена вода, предварително, която съм приготвила. И започвате да обливате отгоре с сапунената вода. Хубаво и обилно. Сега постепенно започвате да натискате. Не търкате. Само натискате, за да не разместите. Сега започвате постепенно да го навивате. Ще видите, че ще има доста излишна вода. Не е лошо, за да не се омокрите. Да си изтискате излишната вода. Аз лично ползвам и ластици в двата края, за да не ми се развива рулото. И идва голямото търкане, но търпение. Накрая резултатът си заслужава. В момента виждате, че се е спластило в една посока. Хубаво е да си изберете посока, дали по часовниковата стрелка да го завъртате или обратното. На мен лично ми е по-лесно да запомня, че по часовниковата стрелка го върта. Хващате пласта, то виждате, че може вече да се хваща преспокойно и го завъртате. Следващото е в тази посока. Ако пак ви се вижда сухо, слагате. И пак отново също. Така е хубаво да се направи пълен оборот или три завъртания на кръст, за да може хубаво да се във всички посоки да се спласти. Взимаме ножица и си отбелязваме къде ще са ни венчелищчетата. След като сме рязали с ножица, това трябва да се запечати, така да се каже. И отново слагаме сапунена вода. По крайчетата само, не е нужда в средата. И вече с пръстите натискаме и търкаме върху самата повърхност. Вече нашето цвете е готово. Сега трябва да го изплахнем. Това е първият и най-основен етап, за да си направим бижу от вълна. Детайлите оставаме на вас. Красиви плетени бижута. Нещо по-различно от стандартното. Една идея в повече никога не е излишна. Връщаме се обратно в студиото на Добротро с БНТ 2. Мой гост днес е дизайнерът Христо Чучев. Вече видяхме част от неговата обученска колекция, наречена Вълшебство. Сега предстои да обърнем внимание, както ви обещах, на Нейно Величество официалната рокля. Започваме с кратко дефиле и с Юлия Юревич. Thank you.
Наистина съвършена рокля върху съвършена жена. Казвам го още веднъж. Безкрайно много съм впечатлена. Създадена като че ли за теб, твоето тяло, твоите извивки, перфектната рокля върху... Прекрасно е наистина усещането. Христо, там ни е мястото с теб. Само за секунда да разгледаме тази рокля малко по-отблизо, за да можеш да ни покажеш и още една такава. Доколкото знам, в червен цвят е следващият официален туалет, който ще погледнем. Какво имаме тук? Кое е оригиналното, различното, освен че тя стои божествено, тази дреха? Тук оригиналното е телесният цвят на основата на роклята. Така, това, което нашите зрители не виждат, всъщност това, тази рокля си има ръкави, има си абсолютно всичко, което е в... Той си ляга върху тялото и не се забелязва, както и самата основа отдолу на роклята е телесен цвят. В телесен цвят и това прави дантелата, тюла, паетите да изпъкват. Изпъква и се става тежка, богата рокля. Юля, благодаря ти. Червената рокля. Да видим колко ще бъдеш огнена през следващата част на твоето дефиле. Ние обаче се насочваме към този щендер, за да покажем и останалите официални рокли, които си избрал. Все пак идват новогодишни празници. Някои от хората много изискано и много официално посрещат този празник, така че няколко идеи наистина не са излишни. Какво имаме тук? Тук има рокля, която е заработена от паета, основен плат, който е с паета. Това е самия плат е такъв от паети. Самия плат е с паета. Наистина, какво ли не измислят вече майсторите на тъкани? И тук си позволи да направя една заигравка с златен орнамент, да бъде украсена гърба, като гърба изцяло е гол. Наистина, това предполагам, че стои изключително ефектно върху едно... Върху фигурата, дамската на тялото. Показваме и следващият модел, това където... Това е подобен модел, който е малко по-провокативен. Да, който показва... С разголени бедра, с... За по-смели дами. За по-смели, да. Да. В новогодишната нощ. В новогодишната нощ можем да сме смели, да, когато сме отишли да се тук веселим. Тук също е използвана паета... С допълнително... И ето е и симетрията, за която говорихме, че тук отново имаме перфектната симетрия и едни съвършени орнаменти, орнаменти, които се показват оформят. И тук оформят и красиво рамо, дамско рамо. Между другото, това, което не видях в тоите, много провокация, има много сексапил, обаче няма като че ли големи декултета, няма дълбоки цепки, няма тънки презрамки. Това можем ли да кажем, че отживелица вече в модата или просто твоята колекция също, е по-различна? В колекцията, това е част от колекцията, имам доста рокли, които са с голи гърбове, много дълбоки, много изрязани, с много дълбоки декултет, но това е част, която... Залагаш на материи, които като че ли в тях има много ефект, в тях са втъкани и камъни, и маниста, и паети. Да, залагам основно на хубавите, скъпите, тежките материи. Така, те стоят наистина официално, в крайна сметка, особени са поводите, които ни провокират да посегнем към официалната рокля в гардероба. Това е рокля с изцяло отворен гръб. Така. Много дълбоко изрязан. Това, което виждат нашите зрители, са специалните подплънки за бюста. Така, защото бюста в крайна сметка е оформен от дантела, за да не прозира. Добре, каква... Тази материя каква е? Защото тя е... Това е специфична като мрежа. Като паяжина, много е особена. Специфична мрежа, която също в нея има втъкани паети и има много специфичен блясък. Тежък, хубав блясък. И самата материя леко като че ли стърчи и някак си придава този... Да, придава хубава линия за вършек на роклята. Не казахме нищо за цветовете. Повечето от нещата, които има тук по нашия щендер, всъщност са в тъмните цветове, но... Залагам на тъмните нюанси на тъмните цветове. Черно, защо така? Синьо. За мен това са тежките цветове. Тежките цветове за официалните случаи. Това е твой дизайнерски съвет. Да. Някой да избере това, така ли? Може би за тези новогодишни празници е хубаво са заложени на бляска на тежките цветове. Тъмни. Ето тук отново имаме една... Това дантела ли е пак някаква? Това е дантела, да. Върху тюла са пришити елементи от дантела. Които така са пришити с контрастен конец, че те следват... Извивките. Много ръчна работа, много труд е имало тук. Да, и голяма играчка е. Всичко е монтирано на ръка. Всичко е монтирано на ръка. Показваме и гърба, който също има тази игра на прозрачното и на... Показвам в крайна сметка и тази най-бляскавата от всичките бляскави рокли, които си ни донесъл. Тук вече имаме едри паети. Едра поета, която има блясък, силен блясък. За тези, които обичат блясъка,
ретро има нещо в този модел. Да, този модел си е. Напомня ми някак си 30-те до 50-те години на миналия век. 40-те години. Така и съответните. И деколтето, и V-образното деколте, отпред и на гърба. Това е нещо, което е. Има и леко ретро стил. Юлия вече е готова с прекрасната червена рокля. Юля, заповядай, ние освобождаваме терена, за да видим и последното творение, което си донесъл в нашето студио. Ето една огнена дама в огнено-червена рокля, поднесена по един огнен начин от Мис България 2007 година, Юлия Юревич. Благодаря ти за това импровизирано дефиле, което направи в студиото на Добротро с БНТ2. Христо, благодаря ти за участието и за това, че подсказа на нашите зрителки, на дамите, които ни гледат, различни идеи за това как могат да бъдат интересни и красиви в сватбения си ден и как могат, към какво да се ориентират, ако искат да празнуват по-официално новогодишните празници. Тук ние слагаме точка на предаването днес. Ако сте решили да кажете заветното да на своя любим човек точно през зимния сезон, не се страхувайте, че ще бъдете ограничени в избора на красива рокля. Зимната сватба е мисия напълно възможна. От вас се иска само да послушате сърцето си. Разделяме се до следващия вторник, точно в 9. Желая ви един щастлив и пълен с емоции ден.